Хорошо, меня зовут значит, играем и тоже як скидна Dynamite. Така, не тук са. Много е готин да влияме в другия акаунт, преди това да покажем. Аз съм акаунтите, така. Няма тук погледнете. Днес ще играем от този акаунт. И да, сега започваме. Този як скин си го купих. Много ме кефи. Много хора не харесва, защото е някакси грозен, но мен ми харесва. А така, започваме Dynamite! Да. Това буде открила. Как го отрепаш. Няма нищо, на малко хубави лесно. Така продължаваме. Вижте каква хубави анимации има. Някакъв чук си има, бе. Ай, чук, умирай там. Кой умря? А така, Роски, благодаря. Между другото, гарата на чук и тук. Кое да сравня? Пич, просто можеш да си вземеш един билет за лак и да дадеш бросат. Чук е мислил за нас. Не. Гърнахме я тая. Хоп! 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 Окей. Окей. Така, манги. Като нямаш по-арси ми лесно. Да, да оцеля още един път. Да. Не. Чакай. Манди не бяхме заразбирали така по принцип. Благодаря ти за фрикил. Не се знам. Фрикил. Ей. Буф, как ми спряха пил. Defeat Animals. Окей, да, О, епик! Я да видим какво се пада и... Това е чудо. Така, продължаваме с Стардроп, не гледам хора. Не мога да спусна камерата, просто не гледам. Гледнали се? Епик, хора, пак ли епик. И пак същото. Не, скам. Да, скам. Не. Не, скам. Yay! Nice! Upgrade for Dynamite. Nice! Upgrade for Dynamite. Nice! Да. Вече включим Мегиар сам Локет. Да, отгоре не знам защо пише Ел Премо. Да. Вой ще ми даде първото без парички. Вой! Трябва да вземем най-доброто от тук. Да взема ли би това? Ще мислим за здравето ни. Помислихме малко за здравето. Трябва да живее здравето в екип. И аз не знам кой искам да имитирам. 3 минутки. 4 минутки. Бросер се чежа. Това видео поне на 10 минути може. Добре, не знам. Мислихме за здравето ни, вече имам щипче. Упа. Така апдейтва. Буф. Оп, оцелваме. Така. Ей, тоя. Кажете ми, не си ли добър просто? Твърде добър за играта. Кой сега ще ми попадне? Едгар, ти ли искаш? Колко тъпичко. Ако отключих Gear, трябваше да си плюс един гаджет. Съжалявам вече.
следващия би гер. Да, добре, знаем. Герата сме ги отключили вече. От този акаунт си създадох нов акаунт. Сега него си го развил главно, защото не е нов. Нали, сега го развиваме. 10 000 купи да направи, ще спра да игра сигурно. Него ще си направя нов акаунт. И 10 000 купи. Окей, така. Стъдно много помогна на някои хора. Дайнамайт. Вау, 1000. А не 900. На 1000 отключваме ранкен, но пак не мога да играя на него. Ранкет. Ще има отделно видео, където ще играем на ранкет. Трябва да гледам добре. Преди 10 минути да направим. Добре. Окей, хубав са TNT. Блуд. Дайнамайт. За съжаление нямам Star Power да скачам. Дайнамайт. Сонг. Туториал. Чао.